Значи, по този случай работим около 2 месеца и половина. Нали, както ви казах в една от нашите предишни срещи, че работим по няколко организирани престъпни групи, които се занимават с такава дейност или подобна дейност. Така че по този случай работим 2 месеца и половина. Използвани са всички средства, предвидени по закон, за събиране на доказателствен материал и осъждане и доказване престъпната дейност на тази група, която беше задържана вчера. Подслушвани ли са за подозрените? Всички предвидени в законите средства са използвани по случая. Какви количества задържахте? Задържахме на този етап грубо измерено, не е точно установено, е около 6 кг листна маса марихуана от високо качество. Грубо сметнато някъде около 30 000 лева биха реализирали при продажба на дребно на това количество иззета марихуана. Какво се занимавали лицата? Официално са безработни лицата, но сами виждате, че тая трудова дейност, кавички, която се изпълнява в момента, ще им донесе един приличен доход, с който ще развива, предполагам, и друга престъпна дейност. Подобна домашна лаборатория разкривана ли е на територията на област Кърджали? Не, до сега, поне аз, както съм тук, такава лаборатория не е разкривана. Това е първото, което намираме. Намерихме на няколко други места засети в саксия растения марихуана, но те бяха така лаически, просто на естествени условия оставени да се отглеждат, без специализирано осветление. Вие видяхте напояване, влажност на въздуха и така нататък. По други случаи работите ли? Работим още по няколко случая. Надявам се в скоро време да имаме пак така добри резултати, като тези, които сега, за да можем да кажем, че хората в този регион ще живеят по-добре и няма да се притесняват децата им, че ще бъдат заребявани с здраве.